Здравейте, приятели на канала Таро Мисия. Добре дошли! Днес за вас искам да направя една подредба, която да ви помогне да насочите на своето внимание към това, което е най-важно в момента за вас. Тоест, всеки от нас има неща, които го вълнуват. За едни това е любовта, за други работата, за трети семейството, за четвърти нещо друго. Въпросът е да попитаме висшите сили, кое е нещото, към което в момента трябва да насоча своето внимание и какви са съветите на висшите сили за това. И така, към какво трябва да насоча своето внимание, какво ще ме посъветват висшите сили, какви са нещата, които биха могли да ми помогнат в тази сфера, която ме вълнува на този етап и която така повече съм насочил вниманието си. Така, тук вероятно става въпрос за нещо свързано с работата. Може би ви вълнува нещо свързано с работата, което обаче са примесени някакви емоции, които не са съвсем така необуздани, но не са и особено контролируеми в момента. Така че можете вие да видите и да помислите какво е това нещо, което е свързано с вашата дейност, което така предизвиква във вас някакви емоции. Може би така сте по някакъв начин съжалявате за нещо, което сте изгубили, свързано с вашата дейност, или така леко сте отекчени също. Една такава енергия се прокрадва тук. Но определено тези, които гледат, са насочили своят фокус върху дейността си. Дали е учене, дали е кариера, дали е някакъв проект. Така. Също така, вие определено имате някакви идеи, които искате да осъществите и в които влагате своята енергия. Те са разумни, те са така подредени, не са хаотични, няма в тях тази емоция на тук на чашите. Но от друга страна, или срещате отвън някаква съпротива, или съпротивата е вътре във вас във връзка с тази идея. Тук кралицата на мечовете може да показва вас като жена, която има точни и ясни идеи, или друга дама, с която се конфронтирате във връзка с тези идеи. Тук вече всеки от вас ще види за какво точно става въпрос. Какво казват картите за тази ситуация? Картите казват за тази ситуация, че вижте, тук едновременно нещата са много добри. Така, положителна енергия на девятката чаши. От друга страна обаче, някой се чувства така заклещен в една ситуация и вероятно това е свързано с една огнена дама, която пречи на това щастие. Вероятно в работен план. И докато тук, значи, или това сте вие, която сама се саботирате, или това е дамата, която ви саботира, а вие сте огнената дама, която се чувства заклещена. Тук вече нещата са въпрос на лична интерпретация, как е ситуацията при вас. И една карта ще изтеглим от оракула на приказките. Жизнена енергия. Жизнената енергия ни напомня да светим ярко и да извадим всичко това, което ни пречи от сенките, да го осветим, за да може нашата жизнена енергия да се разпростре около нас и да дъхне живот на всичко, което се случва. Така че, ако вие сте тази дама, която се чувства като в капан и е заклещена, вследствие на определените действия на тази дама, използвайте жизнената енергия, която притежавате, за да могат нещата да се случат по най-добрия виж начин за вас. Хубав ден ви желая и до скоро!